Зарезан. В началото – пейзаж. Защото сета. Въдума за Дионисиевското начало на живота, а то е природата, лист от брашлен под снега на нашите гори, пренесъл зеленото от есента към пролетта. И защото пейзажът не е спомен, а памет за мястото на нашето присъствие в този свят, тнар гледна точка. Дионис е раждането и смъртта, дарената любов на Ариадна и голобрадото на хълство, проклятие и лудост, груст и тире, космическият ужас на болката. На разкъсването червеният цвят на виното и залезът, еднакво смърт на деня и обещание за нов ден. Кръвта на жертвеното животно, изплезеният език между зъбите, ако злето, което проплаква с човешки глас в последните секунди. Трагичните. В секундите на козела. Защото Трагус е козел. Българите не признават козела за курбан, смятат, че има нещо общо с дявола. Но и Зарезан има нещо общо с дявола. Много са имената, с които можем да го наречем и рискуваме да го загубим, разхвърлян и накъсан мъчасти по нашето битие. Преди всичко е безсмъртният. И на плебса. Смени религии и континенти, Леоно го признават и не се отричат от него. Дионис принадлежи на безсмъртния плебс, на жилавостта и вечността на зеления стрък, на оптимизма и веселата съпротива, на всичко, което сме ние вън от нас самите. Българите го познават като Трифон Зарезан. Набедили са го за светец, но го изобразяват в църквите с косър. Възрожденският писател Илия Блъсков в СП. Градинка осъжда строго волността на зографите и, а друго място аз бях виждал иконата на света. Трифона, но като тази сякаш не бях виждал. Ска. Рясъл шарлатанина зографин свята го сред едно поле. От злато провесил му една себе златна, бутнал му в ръцете един остър косър, а ти стой насреща, та се чуди кое попреди да целуваш. Впрочем, работата стои малко по-иначе, в християнския светец Трифон било поради съзвучие с Трион, било поради съвпадение с пролетното съживяване от крили Зарезан. Празнуват го на 1 февруари, а в наше време на 14 февруари като професионален празник на лузаря. Рано сутринта всички мъже от селището отиват на лузята, където зарязват няколко лозови пръчки, зарязаните чукани поливат с вино, а от пръчките увиват венци за кълпаците си. После се събират на обеща трапеза и избират цар на лузята, когато на двуколка или на ръце носят до село. Царят минава през цялото село, всеки стопанин изнася по медник вино, черпи шествието, а остатъкът изливат върху царя, за плодородие. Пак заради плодородието той трябва задължително да се напие здравата. В някои селища по местата, където се прави общата трапеза, има из. Дигнати обручни паметници на Трифон Зарезан. Но Зарезан не е само лузовият венец на лузаря и царя на шествието, той е и чипият от легендите, присмехолникът и хитрецът. Откриваме същността му във вакханалите на кукерската дружина, в бясното махане пасъби и помети, с които метат земята и я подготвят за новото раждане, той е в хлопките. Присмехулни и в крусното на кукерския цар, символ на плодородието. В мъдростта на древните митове Цветан Стоянов пише, ще го открием у нашите български празнични обичаи, у коледарите, лазърките, хората и ръчениците, и особено у кукерите. Не са ли те едно истинско Дионисиево шествие със своите невероятни дрехи, със своите звънци и рогове, със своите маски, странни и смешни също като в древногръцкия театър? И не е ли Трифон Зарезан техният патрон, еткън преобразен Дионис, този, който сам се нарязва, сам започва собствената си аутопсия, докато подготвя лузето за нов плод? И като извечно божество на плебса, той е застъпник за справедливост и така ни го представя легендата подолу. Има нещо невероятно чисто и тъжно, а това – архангелът на смъртта Михаил и Валелият Чипза. Резан да се почитат заради справедливостта си от българите, които в историята си имат толкова несправедливи векове. Зарезан и Свети Петър мамят Господ и грамоломник Илия. Всяка година, когато на своя празник Зарезан зарязвал лузето си, в баклица наливал най-хубавото си вино. И докато режел, сам си го изпивал, затова на останалите много им се искало да опитат от него. Веднъж на зарязването след него тръгнали Господ и двамата най-главни светни Илия грамоломника и Петър ключаря. Зарезан свалилко. Сера от рамото си и започнал, отреже малко и полее чукана, папийне. А Господ и двамата светни с него гледат, над лузето имало една беирка, оттам гледат и преглъщат, знае ли, че Зарезан много-много не ги зачита. Ако отидем тримата, ще откаже. Рекал Господ. Ами всеки сам да отиде и да види колко струва пред него, едно четири Господ тръгнал пръв. Добър ден, Трифоне. Поздравил го беловласият старец. Добър ден. Зарязваш ли? Зарязвам, ама и пиваш. Това трябва да е вино у баклицата. Вино е. Само че кажи се кой си, та да ти дам. Аз ли?
че аз съм дядо Господ. Махай се от тук, да не те виждат очите ми. Един си направил богати-богати, та си не знаят бо. Гъдството, а на другите си взел и гащите от задника. Голи са, господи. Прав бил Трифон зарезан, нищо не рекал беловласият старец и кротко се прибрал при двамата на беирката, въздъхнал, не даде, вино на мене че пият. Аз ще отида да видим на мене няма ли да даде. Заканил се грамоломник Илия и свасил веш. Ди, светкавици пуснали очите му. Като светлет кобура припаднал сред лузето, за да го познае кой е. Като приближил, поприбрал си облаците, кроткоре. Къл, добър ден, Трифоне. Усмихнал се под мустък зарезан, досетил се кон е гостът му и за какво идва, от виното ли искаш. Дай малко да пинем. Че и тази година да роди лузето ти и да не налети някой облак халетина. И да не го срине с земята. Да пинем, защо да не пинем? Само че ми кажи кой си. Как кой съм? Всички ме знаят и се плашат от мене, аз съм Свети Илия грамоломника. Ти на твоя си ден само се напиваш и нищо. Ами аз на моя ден, ако не го забравям кога е, как ще се наиграя, ами пусто, забравям го. А то и това, дето го правиш, не е малко. Махай се от тука. Ти като завееш някой облак, чукаш ниви и лузя, стане пръст и жито едно, оставяш си и чукалата в нивите чак и хората гладни остават. Свасил още повече веждите си грамоломник Илия, но нямало що да прави, било зима, не му било дошло времето, посвил се, поприбрал още крилете си, папуел към другарите си на беирката. Не даде. Въздъхнал пред тях и посред зима гръмове прогърмели. Ами аз да не ходя. На вас не даде, че не е мейли. Отказал се Свети Петър. Аз нищо не мога да го оплаша. Трифон от ключове не се плаши. Трифон рая няма да го ще, че там вино няма. Хайде, хайде, опитай и ти. Прикани Ликс. Двамата. Криво им било, че на тях им е отказал, нека откаже и на него, че да прикрият станалото. Отишъл Свети Петър, поздравил и аправо за виното попитал, останало е още в баклицата, но кажи се кукси. Че кой съм, Свети Петър съм. Къдръпнал се. Райските ключове. Щом си Свет и Петър, седни, че виното е за тебе. Ти и най-добрият светец. Всичките бедни хора на тази земя твоя ден чакат. Е, че миг посеял, човекът бърза да жене, чука и носи на воденица да смеле, бърза, че децата си да нахрани. Ела, ти радваш сюр емашията. Ела тук. Приседнали и изпили виното. Като видели, че Свети Петър изпил виното, Господ рекал, до година Трифон, ека да бере грозде, а ние пак да не пием. Аз ще го очукам, Господи. Коренето му ще измъкне на лузето. Трябва да разбере той как е връщал грамоломник Илия. Ала Свети Петър се досетил за заканата и се срещнал Трифона, та му рекал, Трифоне, лузето си ако можеш да продадеш на попа в селото. Да знаеш, че оня с черните облаци няма да ти прости. Попът на селото имал нива до лузето на зарезан. Заменили лузето с нивата. А през лятото, като се завил един облак, чека освил над лузето, нищо не останало. Като си свършил добре работата грамоломника, вдигнал си облаците, взел си чукалата. Срещнал Свети Петър пред портите на рая. Да видим тая година зарезан ще ти даде ли вино да пиеш. Иди му виж лузето, знам какво можеш, рекал Свети Петър, ама яма защо да гледам, защото той го продаде на попа. Добре, щом е тъй. Ние до година с Господ ще дадем толкова грозде в това лозе, че цяло село да бере и да не може да го обере, а на зарезан да му се вират очите от завист. Отново Свети Петър предупредил Трифон зарезан какво са намислили Господ и Свети Илия. Зарезан си повърнал от попа лузето. На другата година лозите ще се струшат от грозде. Дошло вече за гроз добър време и грамоломника отишъл при Светите. Тър, да видим сега как ще се вират на Трифон очи. Те от завист. Че защо? Той, зарезан, си повърна лозето сега лаус уя негово. Нямало що, Господ и рамоломдака е примирили и дори направили Трифон зарезан светец, а от хитруващията на Свети Петър потръгнала и измамата. И хитростта ма този увят. Зарезан и новите богове. На празника на Трифон зарезан го е. Навършват тък му 40 дни от раждането на млада бога, затова Богородица тръгнала се младенеца да си чете 1-4 на църква. Навръщане минала край лузето ма брат си зарезан, който зарязвал. Помага Бог, брате. Поздравила тя. Ала зарезан, като я видял с младенеца в ръка, не и кратко отговорил, а и кратко се присмял. Нашата кучка с кученцето си ходила на църква да си чете на 41 на Богородица и кратко станало мъчно и като се върна.
Лъвкъщи, казала на жена му, Трифонице, вземи кърпа и връзки и скоро иди при мъжа си, защото Трифон си е отрязал носа. Жена му тутък си скочила, взела кърпа и връзки и е му тишла на лузето. Ала като пристигнала, видяла, че Трифон е невредим и си реже. Защо идваш с тези кърпи? Почудил се той. Мария дойде и ми каза, че си си отрязал носа. Остави тази копилана. Изругал Трифон, тя те е излъгала. Не съм пиян, та да си отрежа носа. Аз режа тъй, показал, а жена си косера, а звезда не тъй. И тък му тогава си отрязал носа. От тогава останало да му викат чипия. В тази легенда народът по-своему е поискал да покаже силата на новата религия, в която след чудото и отрязването би трябвало да повярва и сетерото божество. Затова и на Богородица и кратко домилява за Трифон, та поръчала, нека да дойде, аз ще му залепя луса. Легендата има продължение, в което, след като я нарекал кучка с кученце едно-едно, Богородица прегърнала. Детето Шило е захлупила, а земята с очите надолу звезда всички животни се събрали и минали да и кратко се молят да стане. В някои варианти тя просто захвърлила детето си и не искала да го вземе след братовия присмех. И жабата била там с жабчето си. И тя се помолила, му Богородица пак не станала, а жабата рекла на жабчето си, жабче златорибче, ставай да вървим, тя няма да стане. Като вдела с каква любов жабата ла отнася към своята рожба, Богородица станала и взела отново младенеца. И, кой знае защо, прокляла жабата. Върху нея да вървят всички животни, да я настъпват, да я убиват, суха да изсъхва, муха да не я наплюва и да не гние. И неволно пак се върнахме при началото, на раждането. За да бъде замесено с млада бога и едно жабче златорибче, наклонена черта великото с дребното, всеки дневното около нас. Но това е смешение от наша гледна точка, а кой знае, може би това е още един в смисъл на съществуването на митовете, с вяра и въображение да присъединят реалния свят към вековечния смисъл на битието. Посъщественото за нас е, че тук си дават среща стари и нови богове. Разказват, че по времето, когато християнството се налага в Рим, римски моряци в открито море били застигнати от внезапен покой, платната на корабите се отпуснали, млъкнало морето и незнаен глас възвестил, идете и кажете на хората, че великият бог Пан умря. Твърде много мистика, поезия и финес едновременно има в тази предвзета легенда. И твърде много лъжа, нашите археолози вече знаят по натрошените. Обручи и плочки в тракийските светилища, че новият. Бог не знаел пощада дори към творбите на изкуството. А българският плебейски бог Диони Зарезан присмехулно посрещнал своя племенник. Усещал, че и този път без него няма да минат. Змей Горенин. Етизека, змей горенине, е не смея в очи да те гледам, а камо ли да се залюбиме. И с очите силни искридат, и с устати силен пламък бие, коня хъш, като планина е, рухо носиш, като огън гори едно. Освен змей горенин, в песните ще го, срещнем и като ушен змей, люта змейна и змей златокрилко. И макар видимо да изпитва страх от съприкосновението с душевния мир на владетеля на облаците и планините, на огъня и водата, народът. Одухотворява и очовечава първичната му природа. Той се влюбва всеотдайно в земни девойки, отвлича си измама шъша е мамен, но там, където се появява змей горенин, не се лее кръв, не е душевадец и няма нищо общо с сенките на отвъдния свят, макар че. Цялата му същност го показва, ато покровител и представител на прадедите. Ако в песните го рису. Въд през нощта, то е за да изпъкне още веднъж огнената му природа. Тъй радостта и страхът от необичайния жених пораждат началото на една балада, където Рада, змейновото либе, възгласява, жениш ме, мамо, годиш ме, ала ме не питаш жени ли ми се, или не. Мене ме, мамо, змей люби. Всяка вечер е идвал при любимата и тази нощ ще дойде. И рисува момата едно фантастично сватбено, шествие, змейове на бели коне, змейци в залата и кучии, змейчета в кола писана. Като през гора вървят, гора без вятър ще легне, като през поле минуват, поле без огън ще трепти, като у дома ще дойдат, ка. Щата ще пламне от четирите кюшета. И сама Сеп. Ията, момата бърза да предупреди, сакън, да не се оплашите. До началото на нашия век по нашите села е имало моми, които са казвали, че са любени от змейове. И са ходил и с укъсани дрехи, неоплетен и неумити. На любовта с неестествено същество съответствува с неестествено поведение. Съществувала е цяла система от магии за премахването на тази любов и това добре личи и песните, защото, въпреки всичко, момата се отказва от своя жених. Или ще го измами да запали сено с билки разделни, или ще хвърли змея в огъня. Уютът на домашното огнище и плодородното поле са, противопоставени на дивите планински грамади, домът на пещерата. Изминалият път на човека от природата към цивилизацията се оглежда в тези тъй поетични и необясними сватби, сякаш по-своему народът е казал, връщането назад, към пещерите на преисторията, е невъзможно.
Нека не пресилваме, ние звезда сме в царството, на нишата митология на българите, всепризнато с хубостта си. Никой тук не оспорва наименуванията пред експонатите, поети са възпели змеювата любов, художници са я нарисували. Всяко село до не отдавна си е имало свои змейове и свои змейнови кладенци НП. 4. И всяка планина. Ето, за девойка от Гралово Сепсе, змей прелете през гора зелена, под крило му ги сдава девойка. Проговорва силният змей низ гора и за да направи разделата и кратко потежка, той сам противопоставя, ситна руса, руси по твое Гралово, що е лепо, колко е хубаво, а ти от него бягаш. Е погледни, по мое загоре, стоща сте, водя, тъмни мъгли припадат, силни ветрове се беят и бели снегове се сипят. И самата гралка девойка се досеща и хитрува. Ала змей горенин е неумолим и справедлив в своята любов, демонично силна и простичко изразена. Ти от мене и е, че се отречеш, е от тебе и че се отречем. От друга планина и кратко приглася Калина Малсиговенка. Задали са се два цмип облака, един отгоре, а другият символ за авторско право долу. Който и да отпир на стара планина, ще къде я измами с златен гердан, а който отбе. Ласица и кратко дава сребърен пръстен. И е мамят с земя хлебородна, в която дваж в годината коситба косят и беритва берат, пък я завеждат в пусти гори високи, в пустя теми и пещери. Има нещо фаталистично в тази любов на мумата. Откъсването от близките, противопоставянето на двата начина на живот, на хората и на змеювете, намира своя израз и в това, че змеят забранява на мумата да тъче дарби, змейковица дар не тъче, змейковица дарба не дари. Да отнемеш на човека правото да дари в патриархалното общество, означава да го лишиш от правото да получи и да разрушиш всички мостове от него към другите. На изток мумата, която змей люби и не тъче, е драгана, на запад – Вела. И двамата братя на Вела не могат да я опазят. Когато минават през Пирня, задал се е темен облак, загърмяло, затрещело, та си вдигнал мума Вела, извишил е в синьо небе. И рада няма да се размине с два змея огиеника. Ходила е за вода на змейски кладенци, а като се връща, срещу и кратко идат два. Помладият я спира, кърчак да и кратко напие и да я предупреди да не го мами. Защото змей хвърка високо и гледа широко, тъй видял, че родината майка е омайница, сварила е биле. Или пък в гърне е турила змия, а под него огън е наклала и нарича, както се вие тази змия, тъй да се вият момци около рада, дано е звейско намрази. Или пък хитрата рада кара змея да запали куля с снопи и сено. Змеят издава своята тайна, не може да запаля сеното, че в него има билки, които ще ги разделят. Затова пък самата младоженка го запалва. Поклонник на моминската хубост, измамник и почесто мамен, змей горенин като че ли няма нищо общо с познатия ни змей, противник на змея бореца, за който често ставаше дума. Старите индоевропеи. Си са го виждали в основата на световното дърво, пазач на подземния свят. По-късно змеят е посредник между земята и небето, в него се събират противоположни стихии, свързан с водите, той е огнен змей. Два змея изпраща ясното слънце като посела и цепри юнак храбро, два змея висят на портите. Надан Богдан. Два змея, устремени нагоре посредници, се изправят и край жреца в шуменската плучка. Според Димитър Маринов, в нашата народна вяра змеевете имат змейково село, женят се за змсици и имат змейчета, люспести са, приличат на змии, супашки, с четири крака на гущери, имат и крила. Стопанинът покровител на къщи, ниви, лузя и селища също се появява като змия, в дома той обитава в огнището яли под прага. Всъщност българите различават змея като противник на змея бореца, Вишен Господ, Дан Богдан, Юнак Храбро, Вентек Марко и Петър Бан от змей горенин като покровител. Първият те наричат Сурата Ламя, люта змейна или змия троеглава, Хала Семендра. Двобоят с тях е пентакмен към началното време на сътворението на света или на новата година. Тази повторяемост на мотива за змееборството характеризира и древногръцката митология, където змееборци са Зевс, Аполон, Персен, Херакъл, Тезей и Дъра змей горенин е пернат, крилът, златокно дори, нищо змийско не остана. Лов неговата природа. Ето че песен от Панагюрище знае за идването на змей на сбор на Великден, когато се играе хоро. Идва змей на кон и търси мума, която да няма ли бе. За да стане на коня стойница, на дружина стане, ица, на него, лмбувша. Стана става змейново либе. Змей на кон, пред нас е необичаен образ, на. Помнящ каракунджонта и погънцните по време на мръсните дни от Коледа до Ивановден. Каракуиджулите са коне с кръннали и човешки глави, погънцните пък са еднокракн, но и двете представи отвеждат към прадеда покровител. Никола Мавруднов смята, че брадатия в сцените от Сандъка от Терачина изобразява прадед, както и странното животно с кръннали и човешка глава от двете известни кани на съкровището от Надсеят Мюклуш. В песента змеят се свива с вихрушка, издига тънка стана, занася е в синьо, ебе, оставя е в тъмен облак.
Нейният дом после се оказва на планина под орех. Орехът досега беше то първото дърво, което Вишен Господ сади, за да върже на него своята златна люлка, то дървото сред земята, под чиято сянка отдъхва юнак храбро, когато. Символ за авторско право е надварва с ясното слънце. Едно се рече, че е поради някои свои особени качества, плодът му съдържа масло, орехът замества световното дърво. А мястото на змея беше точно в корените на световното дърво. И друга песен знае за змей в корените Тела. Мома пита елата защо е повъхнала, тя отвръща, как да не съхна, като змей ми лежи в короните, а палма ти увършето. Змей се кани да му пали витото гнездо. Пристана изпращат калескан за сватбата на най-малкия и кратко брат, който е сам архангел Михаил. И тръгва стана, а с нея е змея, превърнал се в кован опас и детенцето в криво перо. Връщайки се пъра на своята майка, стана ги хвърля в огъня. Подобен край има песен, записана от Васил Сетоик в Оряховско. Момата е слънчевата сестра, змеят. Разрешва руси перчени, взема два кавала и отиг на седянка, за да я прелъже. Слънчевата сестра пожелава да му стане съпруга, змея я вдига в тъмни облаци и през девет планини припада в пещери. Със сълзи на очи тя го моли да я върне обратно. И той обещава, че ще стори това, когато скъса железни цървули. От зълвата слънчевата сестра узнава, че ще се скъсат, ако вечер ги заравя в ясна жарава и заранги полива със студена вода. Когато цървулите се скъсват, змеят извежда ком и повежда слънчевата сестра с змеевото дете. Наближавайки селото, той се превръща в зелено венче, детето в сребърен пръстен. По молба на дъщеря си майката бере билки и змея се вдига в тъмни облаци. И тъй куваният опас, гривните и венецът на. Главите на мумите се оказват знаци за договор със света на прадедите. Мумите ги получават, след като се лазарували. Известно е несключеното лазарско хоробоенец, особената му стъпка издава култ към едноногомитическо същество – змей. Боенец е наричана и водачката на това хоро. Възпята е тънка и висока злата боеница. Когато е кума на лазаркиц на личен ден Великден, змея идва. Тя го приканя да я има, дън бъде венче на главата, а той я вдига с вихрушка горе в синьо небе звезда. Отминала е вярата в змеевете, лъдедите в окрозвезда Уитълн също се е върнали назад в своя свят. Зла. Тоносен пясък се е отаил на дъното е реката, дето тече, и времето, и в народните отълн за змеевете поезията е останала в своето естествено одеяние, словото е първично, надерено с огън и крила. Като змей гъвя в шъша. Чума мория. То не мина Божа майка, най-ми мина черна чума самодива. Повлекла е три синджира, първи синджир, муми и кратко момци, втори синджир, млади булки, трети синджир, дребни деца. Към низшите митически същества отнася. И олицетворената болест чума, наричана черна чума или чума мория. В миналото от чумни епидемии са опустявали цел и селища, затова от страх пред нея бил празнуван чумден. Той съвпада с празника на християнския светец Харалампий, когато в стенописи и икони изобразявали като Йокор, Ицл и Ячума мория. Тя имала и свои обручища, където раздавала и на този ден за Лелино здраве, забранено с произнасянето и името и кратко. В митическите песни тя е слугаша Вишон Господ, мори хората, за да достави градиво за рай Божия. Михаил Арнаудов сочи връзка между чума мория звездан пръцкня Харуи, лодкаря, който провежда душите в отвъдния увят. Но тя може да изразява идеи на преминаването и като едно проявление и абендида в нейния, негативой, вариант, затова бива често умесвана със старата Юда. В коледни песнито Стара дива гамодива или Стара Юда, то чума е пленила три синджира роби, които Свети Георги освобождава. Или пък тя е сестра на Господ, който се кани голяма. Служба да служи, ще дойдат всички светци, за това са му необходими слуги, песнопойки и свирци. Повиква и кратко наръчна, чумоле, моя сестроле, чумоле, върла Юткио. Ще идеш в котел града голяма и ще вземеш душите па три мумка за свирци, на три муми песнопойки и на три булки слугарки. Чума мория ще изпълни за ръката, но моли Господа да почака, докато си укъпе детето. Ето че и чумата е майка, както стара Божа майка и старата Юда. И дори когато ходи да събира души, тя е за своето дете. Овчари насъскват по нея своите кучета и тя се разлютява, влиза в котел като чума черно. Перка и започва да мята своите стрели, вместо по три, вземала по 300 наведнъж. Сам Господ се почудил и когато тя се задала, отдалече и кратко е заканил, чумоле, моя сестроле, за толкова много души ли те проводих. Е не ме сърди, Божеле, че и твоята душа ще взема. Пред аз е една гневна и жестока богиня, владетелка на подземния мир, затова тя необичайно е наречена сестра на Бога и не се бои от върховния владетел. Дори обратното, Господ се оплашва и се подслонява шутлисто на горчивия лъпът. Тъй свър.
Шва песента с едно езическо откровение, че в този свят по-силни са тъмните, черните зли сили, а подземния мир. Михаил Арнаудов вече е обяснил, че горчивият лъпът присъства в този текст, защото е билка против тежки болести. Но как така върховното божество се побира под едно листо и какви ли е мълчаливи драми на духа е носил този средновековен българин, който продължавал да пее, че и от страшните пострашни има, и то не в образа на божество. И то векове след покръстването. И ако често говорим за двоеверие, езическо и християнско, ще трябва да кажем, че то е платено с виолка цена. Навярно често е трябвало да избира кому да запали свеща, а Бога или на дявола. И докосне ли се със слово до смъртта, човекът става поете, в една сълза опява света да отрази. Българинът нарича плача над мъртвите виевици. Тъй и виевици се надигат над Котлен града голяма. От сълзите река е протекла, от свещите огън е пламнел, от тъмян мъгла е припаднала. Песните за чума мория ое превръщат във виевици, в тъжни балади. Сякаш се в душите на майстори, сътворени и изпети тъкмо мапир по време на чума. В тях завидно е спазена мярата кога да спреш, преди буцата, заседнала в гърлото, да изпълзи и да изкриви лицето в плач или устата да изрече богохулна дума, преди сълзата да се отруни, за да остаме и да свети в човешкото око. Момък, ударен от чума мория, моли майка Сека. Да му бъде изградена скрубина с прозорец от към слънцето, отдето вървят и момите, а когато го погреб. Въд чичовите моми да плачат, неговите сестри да пеят и сватбената урублица да носят. Момалила от клисура посреща нещастието твърдо, тя не моли, тя заповядва, ти, чумо, черна циганко, умори баща и майка и девет братя, остави и мене да умра, ала запази моето първо либе. И тук любовта е онази сила, която е ема двойчко, която възстановява разрушеното, връща отнетото. Чума е ударила стана и тя е ослепяла. Ала когато идва Великден и Гергьов ден, тя се пременява и отива на хорото при слепците и немите. Там я вижда нейното либе, от неговата любов стана проглежда. Ето ни отново пред идеи за либето Спасител като отглас от посветителните обреди. И пак Господ гради своя рай от човешки души, в основите слага старите хора, колите, все избор момци, прозорците, младите булки, а на покрива са децата. И както на Дън Богдан не му достига една глава, за да догради своя двор, тъй и на Господ не му достига още малко, затова праща чума. Та черна мория да мори чума, да гори. И я накъл. Неоня, конто е направил мост над море и стълба в небе, та слиза чума мория и взема душата и кратко. А след това се връща за душата на нейното либе Иванчо, сия на Караджа. Караджа има двори големи и две съботничен кучета, които пазят добре от чума мурня. Но тя ги измамва, като се превръща на мечка страшница и взема безгрешния Иванчо. Чумин ден е на 10 февруари, на следващия ден с празник е Свети Влас, който е продължение на Секотия бог Влас. Влас и чума мория образуват двойка като Цветан Георги и Ранополия, Огнена. Марина и Илия Грамолумника. Затова в една песен тя е сравнена с влашка свирка, не е било влашка свирка, най е било черна дума, или Стоян кара говеда на влашко, а среща му иде девойка в кучия. Когато се срещат, той разбира, че е чума мория, която свойски го пита дали да мори дружина, или говеда. Стоян прежалва своята стока, за да опази дружина от бор момци, но бива възнаграден богато от самата чума. Тя му посочва и мане по дълха висока сред поле широко. Твърде голямо и дълговечно ще е било световното дърво в духовния мир на българите, щом хвърля своята сянка чак в песните за чума мория. И то наистина е вълшебно, щом може да изведе поне една от песните за нея на добър край. Три диви самодиви. Дето слънцето засяда, там мамома заспала, на зло е място заспала, на самодивско игрило. Кога се от сън събуди, над нея стоят три диви, три диви, три самодиви. Многобройни обручни релефи от земите на траките през римската епоха са посветени на трите нимфи, покровителки на извори. Изобразени са то облечени, то голи, често в танц и тогава приличат на трите грации. Че са покровителки на извори, личи от изливащата се вода от урна, а присъствието на Зевс и Хера или Асклепий, Аполон или тракийския Херос предполага, че те имат значимо място във вярванията на траките и са свързани с култа към Бендида. Известни са и специални техни светилища, най-прочутото от които е било при Беаните край Бургас. Приемници на трите нимфи са трите диви самодиви. Множество легенди за самодиви, обитаващи осамотени извори и чешми, песни и приказки възпяват техния волен живот. През погледа на овчар ги виждаме да се къпят на самодивското езеро. Отначало овчарят им свири, трите играли, а като се уморили, хвръкнали високо по зелените елхици, край бейстрите кладенци и по цветните емуравки. Спрели до езерото, съблекли си роклите и златокрайките. Емахрами свалили зелените мумински пояси зуници. Овчарят ги придебнал, взел им дрехите и след това им ги върнал, защото най-малката и най-хубавата му станала жена. Следва обичайното предупреждение.
Ние към овчаря, че само дива дом не бере, нито деца отглежда. Така и става. Подруга е съдбата на. Царски син прокълнат да се ожени за самодива. Стар дядо знае къде живеят звезда при три чешми, където три самодиви се къпят. От едната чешма течела черна вода, от втората сребърна, а от третата златна. Рано сутринта дошли трите сестри самодиви. Да се къпят, оставили си крилата и се потопили. Окъпала се най-напред най-голямата, първо в златната чешма, после в сребърната и най-после в черната, за да мислят хората, че е черна болест. Те и трите, само че старецът взел крилете на най-малка. Та, защото нея си харесал царският син. Двете и кратко сестри отлитнали, а тя останала, заживели заедно в бащините му палати. На третата вечер той потолил крилете, но тя намерила едно перо и избягала. Тя живеела в палати под могила, до която се стига през голяма и дълбока гора. Царският син намерил орел, пренесъл го той до самодивските палати и се срещнали отново. Както във всяка приказка яли. Пили и се веселили, ала щастливият край липсва. Защото излязъл младоженецът и в дълбоката в тъмна гора срещнал вълк, който го ухапал и царският син умрял. Излязла да го търси най-малката, най-хубавата самодива и като го видяла мъртъв, сама се пробула. На зло място е заспала мома Емирана или тиха, където слънцето засяда, на самодивско игрило, няма кой да я събуди, а когато се събужда сама, до нея стоят три самодиви. Едната е плете, втората и кратко носи вода, третата я увещава да тръгне с тях, да. И носи лъковете и стрелите, съблазнявайки я с техния весел и волен живот, като ден хоро играем 4-4 ала Емирана отказва, защото е сама на мама, и защото всяко превръщение е свързано със смърт, и въпреки волята и кратко те я грабват. Българи и сърби вярват, че самодивите самовилите имат самовилски игрища. Записвачи бележат, че недалеч от Кюстендил се издигал високият връх Вилоколо, свърталище на самовилите, които наказвали нарушителите на техния покой. Самодиви вземат дръга на звезда, защото е отишла да умие лице на самодивско езеро звезда. Повечето от тези песни са на великденско хоро и самодивите наказват нарушителите на обредни забрани. Тъй тиха е седнала в градина да шие свилен ръкав и долитат дивни юди самовили, които я наказват. Не да нагазва жълтото самовилско цвете, те искат да я вземат при себе си, а тя моли да я оставят до Спасовден, за да изиграе великденските и гергювденски хора. Или сама дива се провиква, останаха ми градини незаградени и цветя не разсъдеи. Друга дива се обажда из гора зелена, мълчи, диво, не плачи едно още си има добри дни, гергювден с полерания, руселя цяла неделя, Спасовден и Атанасовден. Заградище си градини, насъдище си цветята. Сред дните, посветени на самодивите, са Иро. Селските, а те припомнят римските празници на розите и мъртвите розалии, отдето идват и руските руселки. За смисъла на самодива вече беше посочено, че Владимир Георгиев указва на три етапа на села. Вянската религия и първият се свързва с див в значение на стар бог и зъл демон, а съчетанието сема дива е досущ същото като съм си Господ. Що се отнася до другото им име, познато сред българите? Самовилите, то се извежда от глаголавия и с пролетното развиване на дърветата. Но самодиви самовили ще видим и на бойното поле, където Марко се бие или самотен юнак умира. В ерлангийския ръкопис има български и сърбо-хърватски песни, записани в началото на 18-ти, една от тях възпява паднал юнак. Лежи юнакът с бяла риза, отлумък от копие стърчи до главата му и на копието е привързан конят му, който го подканя да стане. А от близката гора вила му подвиква да си търси друг стопанин. Това приближава самодивите самовилите до валкириите от германските митове, бясната конница от момичета с развети руси коси, които търсят жестоките бойни полета и отбират най-храбрите мъже. Понякога трите диви самодиви са вълшебни помощници на жетварка, сторила облук да пожене голяма нива, и се появяват като три вълка на тлюл. Ката на детето и кратко. Също три самодиви се нареждат до люлката на млада бога и плетат повой. В късна дуба стоян отива на извор, кладенец или самодив. Ско езеро и заварва там три жени самодиви или брудници, които месечината сваляха, бяла е кръва правеха, прясно е мляко дуяха. Българинът населил със самодиви най-дивите и прелесни места, Спувейна гора, ромолене на извор и плисъкна вода, нагазена от боси женски нозе. Оставил ги на воля да летят в късните часове на нощта, преди петляно време, всъщност непотребните за дейност часове. И навярно от сънищата е извадил прозрачността на ризите им и безгрижния им смях. Боил се от тях, но макар и с едно око, надничал в интимния им мир и за да бъде всичко на принципа питоплатено, видалите неземната красота на тези деви умирали. Тъй и един кирван. Минал през гора, през нощта полегнали, че пред петляно време не се пътува, оти има самодиви, самовили, вампири, таласеми, въркулаци и човек може да си опати зло. На един се събудил, видял, че зорницата изгряла и потръгнали всички. Когато ми
Нали през Самодивско игрище, дочули свирни и хора, помислили, че е сватба. Ала после разбрали, че не е чиста работата, че е Самодивско хоро, затова мълчаливо вървели. И тъкмо нагазили река, едно неопитно момче сред тях проговорило, какво беше това хоро и това кикотене по нас. Мълчи, отговорил му най-старият. Не знаеш ли, че беше Самодивско хоро? Казал тези думи и ето, че във вира било пълно с голи жени, къпят се, кискат се, кикотят се, боричкат се като луди и викат на имечовеците. Керванджиите будат воловете, но воловете едвам ходят. А самодивите идат, търчат къде кервана, викат ги при себе си и се смеят. Орисници на речници. Прокопий съобщава, че славяните не знаят нищо за съдбата, но идвайки на Балканите, те унаследяват представата за трите мойри, както тях и българските орисници на речници са три. Според поверия, песия и легендите са три жени, облечени в бяло, които на третата нощ от раждането на всяко дете идват при люлката и каквото нарече третата, най-старата, сам Господ не може да отмени. Българите вярват, че трите орисници живеят на най-високия връх на Стара планина и са най-близко до Бота. Михаил Арнаудов, като изтъква потеклото им от древните богини на съдбата, според Хезиод една от дъщерите на Зевс преденишката на живота, втората определя дължината и кратко, а третата я прерязва, по. Случва, че в някои съвременни поверия орисниците имат черти от митическите ериеи, също три, които са духове на отмъщението и проклятието. Орисниците никога не орнсват на добро и за да се предпазят от тях, обграждали люлката с въже или замацвали новороденото и майката с катран. Що е на глава писано, на камък не иде. Казва в поговорка мъдрият българин, ще рече, всичко е в техните, на орисниците, ръце, а не в Божите. Ала ако Бог не може да отмени това, което са писали, човек все нещо може да направи. Та една приказка, която съвсем не е хумористична, разказва, че един беденчо. Век за 7 години успял да отгледа само една диня. Откъснал я, понесъл я по света. Срещнал старец, с когото седнали и изяли. За благодарност се тарецът, това бил съм Господ, го завел при орисниците да видят, що му е писано. А писано му било да се храни от кражба. И по съвета на Бога той започнал. Да изпълнява предписаното като откраднал имането. На самите орисници. Друг сиромах пък, като му дотегнало от сиромашия, тръгнал да търси Господа по планини и пустини. Намерил го да се грее на огън. Поканил го старецът на богата вечеря и 12 звезди светели, на следващата били само 6, после 3, а четвъртата вечер била тъмнина, тогава се раждали сиромасите. Или пък тръгва с него, а Господ взема мотика и започва да копае. Идват орисниците и питат какво да орисат. Сега каквото ме виждате да правя, това орисайте. Отвръща Господ. После. Взел дедяла да кове, те пак дошли и пак се повторило същото. Вечерта Господ седнал на богата вечеря, тогава орисали богатите. В орисията са намесени и жените, дори заради нея те носят път на косите си. Легендите за потекло. По време се отнасят все към първосътворението, когато Господ ходил по земята. Веднъж замръкнал при хижата на един овчар и останал да нощува. А булевардката на овчаря добила момче и му било трета вечер. Господ останал буден, за да чуе, що ще му нарекат орисниците. Тето паднали при детето и първа. Та рекла, хайде да го орисаме, утре да умре. Втората рекла, нека умре след една неделя. Третата рекла, каквото отсека, това ще бъде. От една капка да му е умирачката. Тогава Господ ги попитал, ще можете ли да му вземете душата от мене? Не сега, отвърнали те. Той ще расте и по. Расте, ще стане момък за женене и ще намери жена през вода, та ще плачат по него два дома. Господ станал кум на детето и на тръгванере. Кълна овчаря, кога го зажените, позовете ме на сватбата. И да я тръгнете за емомините дарове без мене. А откъде да те зовем, куме? Попита лов. Черет. Ще оставиш една погача и баклица в турби. Ца на този гурун и аз, като го видя, ще дойда. Наставил го Господ. И от тогава останало да се... Лесва с вино и погача. Когато дошло време за сватба, повикали кума, както им казал. Дошел Господ и тръгнал за булката. Тя била от друго село, през река. Навръщане, като знаел какво ще се случи, Господ качил момъка зад себе си на своя кон. Реката се заматила, но... Конникът преминал и когато вече излезли, капка пръснала в устата на момъка и той умрял. И Господ не. Успял да предоврати това, що нарекли на речниците. Тогава повикал майка му и баща му и попитал дали ще дадат от техните години, не дали. Попитал булката. Както бил обичаят, лицето и кратко било покрито с коса. Тя хванала косата с двете ръце, по. Делила я, прогледала и рекла, половината дни нека мои да бъдат, половината – негови. Оживял му мъкът, а за памет от тогава досегаше.
Ните ходят с път на косите си. Силна сестринска любов към брата възпяват песните. Млада момирица има 9 дъщери и когато идва ред да роди очакваната мъжка рожба, взема най-малката щерка Тодора, отива в гора зелена под зелен явор. Ражда се момче и сестрата дочаква бут на наречниците. Те пак наричат смърт на сватбата, за да плачат два дома. Наричат и побягват. Но когато идва уреченият ден, вместо него тръгва сестрата, преоблякла се в зетьови дрехи. И когато влизат в църквата, задават се силни ветрове, мъгли и прахове и вдигат пожертвувалата се сестра в облаците. Да умре в деня на сватбата си Яорисана и Калуда и тук, както и при предишните случки, навярно сетава дума за мнима смърт, временна смърт при преминаващите обреди, така както пък смъртта се схваща като сватба. И отново любовта е онази сила, която може да свърже, да се противопостави дори на съдбата. Тъй, без да смята, че светът е добре устроен, че човек може да надмогне всичките зли и по своя път, народът търси опора вътре в себе си, в своята душевност. А това вече отрича и самата митология. Четвърти изтъй кълвое. Дърво зелено. Близнаците Карагуян и Сив са околчец. Израсла ми е ябълчица в Димитрови равния двори, кога расте, тъпо расте, па ми цъфна до два. Цвята. Не ми било ябълчица, ябълчица с два цвята, най ми било Димитрови, Димитрови две момченца, две момченца, две близненца. Па повика Свети Ива на първото име Туря, име Туря Карагуян, второ кръща, име Туря Сив Соколчец. Карагуян в село лежи, Дуген държи. Сив Соколец в кара лежи, овце пасе. Карагуян писмо пише до брата си Сив Соколчец да му прати 300 овна, че ще прави силна сватба. Това е цялата песен. Накрая има обичайното пожелание за здраве, тъй като тя е коледна и се пее в дом, в който има близнаци. Записана е от Свълчи Трън, Плевенско. Друг вариант не ни е известен, макар да има доста коледни песни за братя, овчар и търговец, сокол и гълъб. Но тя е уникална. В друг смисъл, в краткия текст се долавя митът за близнаците, резултат от дуалната организация на родовото общество и формирането на две фратирии, както това напоследък се доказва за мита за Ро. Емул и Рем. Извеждането му от дървото като мирово показва всеобхватния характер на близначното раздвояване, противопоставено е село на поле, култура на природа. Показателен е и начинът, по кой. То от гледна точка на новата християнска религия става освещаването на това разделение, Свети Иван ги кръщи. Добавен е и превод име Турям. Твърде много изкушават останалите три имена в текста, Диемитър, Карагуян и Сив Соколчец. Те сякаш са нарочно подбирани така, за да илюстрират изворите на традиционната култура на българите. Тъй като отдавна е установено, че във фолклора нищо не се еднооби, а само се трансформира, нищо чудно в чудото. Този кратък текст да е съхранил памет за началото по българския мир. Да наченем. Израслата ябълчица има своите. Успоредици в представите за световното дърво, споеменато и като златна ябълка край бял Дунав. Све. Товното дърво организира не само пространството, но и обществото. Тези представи са действени в родозоплеменните общества, а като реликтните са могли да бъдат пренесени от славяни и пребългари и от сам Дунава. Ебълчицата е израснала в Димитрови равни двори. Коледарните пеят за Димитрови двори и в други песни. Изследваните на култа към Свети Димитър, водени от неговия подчертано балкански характер и прикрепването му към есента, смятат, че е продължение на култа към Деметра, могъщата велика богиня на плодородието и земята. Вярвали са на Балканите, а навярно с всички и траките, че без нейно позволение и благослов нищо не се ръжда. Затова е необходимо да се упомене, че и са двозвездарите, в които ще израсте и чудното дърво. Повикан е Свети Иван, кумът, единственият, който има право да освети, той кръщава вода и земя и узаконява промяната в обществото. Кум Иван е колкото християнски, толкова и езически, и когато идват тук. На Балканите, славяни и пребългари за. Варват едно организирано християнство, с което са. Се съобразявали, дори когато е имало гонение срещу християните. И Интура име Свети Иван, две имена, които означават едно и също, защото кръгуи. Е сокол, но в тюркските езици. И три на всеки му своето е отдала песента, езикът отбелязва присъствието на траки, пребългари и славяни. Излиза, че твърде надълбоко са слезли корените на тази ябъл. Чица с два цвята. Днес колкото и да ни е непонятно как е станало. Запяването на първоначалния вариант на тази песен на езика на българските славяни все пак има. Една отправна точка във времето и едно селище в пространството. И живи мъже, тъй като коледари са елели.
Те не са мислили за нас, нейните читатели, и макар като обреден колектив да са имали строги задължения, все пак са били благовестци, носели радост и без вино и поезия в нощта на бъдни вечер не са могли да минат. А там, където има поезия, словото властвува със свои закони, мати обереза на обективната действителност и щом са запели на един език траки, прабългари и славяни, е било вече без значение дали ще се запази паметта за всеки един етнос по-отделно. Ала има и друго, сме. Сихме вино с поезия и двете се наливат в определени съдове, ритуални. А ритуалните съдове са със строго определени форми и когато пък са от злато, сребро или керамични, виното изпълва всяка издутина, тъй че самото то повтаря твърдата форма. На изпечената глина или на миналите през огън злато и сребро. Направено е така, щото пиещият в тузей обред да знае смисъла на виното и на словото. На нас тези съдове са неизвестни, съхранени от земята в Преслав, Плиска, Нови пазар, Попна, над Сенте Миклуш, Царевец Ципр. В тях също е съхранена памет за славяни, траки и пребългари. И ако това тълкуване е повече от спорно, то крилатата двойка Карагуян и Сив Саоколчец ни поставя пред ново изпитание. Крилати са множество емтологически персонажи, самата коледарска дружина се разделя на коди, ята от птици. Крилати са гмуреца, стара божа майка, дойка бърна, вида само вила, самодиви, змейове, елени и караконджули, а в някои творби на старата българска литература ангелите са конници. Соколите близнаци повтарят двойките Янкул Чубан и Марко Купец, цар Костадин. И поп Никола, цар Петър и Свети Иван, легендарните синове на Симеон Петър и Боян, та дори воденичаря и хитрото момче. Марко Купец е девер на сватбата на Янкул Чубан, негов водач и помощник. Ака. Тивната позиция на помощника идва от особеното. Предразположение към персонажа на второ място в двойката. Това ни е известно и от политическата практика на двойките, владетели, в които много често вторият е бил облечен със същинска държавна власт. Къде останаха лъвовете? Съмнението в разумна мяра проявено. Пи прави изследвачен и съпричастни към излаганите тези, дори когато ги отхвърляме. А в изложението за боговете, девите и героите на българите ставаше до. Маза неща, конто по-отделно взети са известни, но в своята съвкупност си остават трудно приемливи. Затова вместо стройно, изградена система, предлагаме някои от нейните проявления. Защото, ако има система, тя ще остави следи, придвижвайки се във времето и пространството, в изобразителното изкуство, в историята и литературата, в народния календар. Старото българско изобразително изкуство, от мадарския конник та чак до възрожденските представителни църкви, лъвът неизбежно присъствуваше, докато зае полагащото му се място в националния герб. Лъвът присъствува и в други традиции, заместван е често от вълк, барс, пантера и заедно с орела е знак за царско достоинство. Но във фолклора ни той съществува, затова предполагаме наличието на царски култ към него, останал непознат на народните низини. И тъй като познаваме по-добре фолклорния вариант на митовете, лъвовете останаха вън от полезрението. Особеният смисъл, влъган в сцените на царския. Лов на лъвове, навярно присъствува в лова на еле. Ни. Като проява на един официален царски пантеон изглежда да са плочите от Стара Загора, освен лъвове на тях са изобразени два пълна, двуглав орели. Грифон. По-отделно взети, те са познати и на други народи и други времена, но разгледани като система, те разказват царския вариант на българската митология от екс век. Очевидно лъвът, лъвицата и лъвчето са върховното божество Змея-бореца и Божа. Майка с млада бога, Гънфонът е змея, противникът на Змея-бореца. Двуглавият орел е също тъй божествено дете, а пълните представят двете начала и световното дърво. Пак във връзка с култове на царя и неговите приближени са емадарският конник и сеянец върху каните на съкровището на над Сент Емиклуш. Народното виждане отразява графитите от Преслав, Плиска и Емофатлар. Тези две гледни точки като че ли тематично обединява дългата повест върху съндъка от Теръчна. И там пак се появява изображение на гъска. Знае се, например, че фолклорното в иконите на Тревнеската живописна школа е твърде много и още през миналия век то е будело възражение. Светогорска щампа и икона от Тревнески майстор. Търново рисуват Свети Илия като грамовежец, кой? Токара своята огнена колесница по небето, а под него са четирима конници светци. Не подкрепи ли тя съвсем учебийно изразеното мнение, че четиримата конници светци в календара на българите и на другите балкански народи са продължение на представите за тракийския конник? Макар да са от 19 век каменните релефи от църквата в Студена, Пернишко, си остават една истинска загадка, не ще да е случайна комбинация от рода на баща, дете слънце и майка птица. Железен дъб и огнена река. Установено е, че представите за световното дърво за цяла епоха от развитието на човечеството са били главните. Именното се явява съсредоточие на различни етнокултурни традиции.
Световното дърво Рай, Рай манастир, Света гора. Зелено дърво Идъра организира пространството Пъса, Вертикала. То е истинско и обредно чудно дървце звезда. Но и двете се явяват източник на жизнена сила, а представено като река, най-често Дунав, то дели света на две, тук и отвъд при прадедите. Според апокрифа Разумник или беседата Иатри. Мата светите ли в основата на цялото мироздание стон железен дъб и огнена река, кажи ми какво държи земята. Много висока вода. А какво държи водата? Голям плосък камък. А какво държи камъка? Четири златни кита. А какво държи златните китове? Огнена река. А какво държи този огън? Друг огън, който е 12 пъти по-горещ от този. Огън. А какво държи дъното на този огън? Железен дъб, който е посаден преди всичко друго, а корените му се опират на Божията сила. Го за съчинение е достояние на много народи през ранното средновековие, но възхожда към древна традиция и предполага обредни действия на жреци около модел на световното дърво в началото на всяка нова година. При това единият от участвуващите в диалога жреци накрая заплащал с главата си. Посоченията покрив отразява българското разбиране за мирозданието, тъй като Емил Георгиев твърди, че старобългарският писател Поп Еремия е взел акативно участие при редактирането му. В българския фолклор световното дърво обикновено се нарича чудно дърво, което е зелено и е изтекло, върши-вършило до синьо небе, клони-клонило до черна земя и покрило цялото поле, цъфнало на завързало златна ябълка. Освен ябълкато може да бъде горун, ела и бор, зелен явор, който пуска беяло мляко, орех. Преславянското му име е Рай. Чрез него се осъществяват преминаващите обреди, които поддържат социалния порядък. В обредния си вид като кумова ела, стрела на цар Коладника, бъдник или момичето, пеперуда, то се явява посредник между отвъдния свят на боговете и прадедите и светана. Колектива от чисто име се извършва обредът. Знак. За присъствие на световното дърво е триклонатото дръвце на глинено ведро от екств, намерено в Свокил, Силистренско. На него са изобразени в един ред още птици, три кончета, знак Н, Елен и две кончета, всичките са обърнати към дръвцето. Несъмнено е, че пред нас е митологически персонаж и че намереното ведро е ритуално, тъкмо за емарно ведро, на трапезата на цар Коладника леят коледарите в този край, откъдето е и находката, права стрела на трапеза, до стрелата, превид кравай, до кравая, емерил ведро, у ведрото, ройнино. Когато се пее или разказва за зеленото чудно дърво, често се казва, че то е изтекло, което отвежда към представата за него и като река. Бял Дунав дели български мир от седми, екс век на две, земята на цар Слав и земята на Влас, конто са заградени ок по едно загоре, зад Стара планина и Карпатите. Поречието я Дунав е митологизирано, на Черно море противостои бяло, те блъскат вълни в Света гора, пак световното дърво. Съществува и Света. Гора е Атонския полуостров, тя е на юг от Пирин. На изток от Пирин са Славевните гори, Родопите, на запад, Влахина планина. Тези главни пространствени точки се повтарят в топонимията на Царевград Търнов, в средата е Царевец, на юг, пак Света гора, на изток, Девинград, на запад, Мар и Ополе. А ако Пирин се изправя като перун гръмовържеца в митологията. Стара планина е Стара Божа майка и до нея е нейната кошута, Сърна, Сърнена гора с връх Богдан, божественото дете. Пак там изнизва своите води реката Луда Яна. Както се вижда, низините, планините и реките в земята на Бъл. Гарите оживяват, завареното се преосмисля по-новому. И както в древността, планините са в божествен брак. Но световното дърво е разделено на части, поредъкът на тяхното сътворение дава и времето. Тъй. Времето и пространството стават съизмерими, могат да се заместват. Затова годината и календарът могат да бъдат представени като дърво с 12 клона. Самото то, зеленото, световното дърво, от своя страна изтича като река и като време. За това разказва и една легенда. Мнозина искали да научат колко са езерата и изворите на Пирин, и уедите грижливо пазели тайната и убивали всеки любопитен. Двама братя-близнаци, които легнали на нощувка така, че да бъдат един човек с две глави, са опазили от грозните юди и научили броя им. Оказали се тъкмо толкова, колкото са дните в годината 365. Мръсните дни от Коледа до Ивановден са тъкмо 12 и съотносими с месеците в календара. Твърде често се срещат двойки и тройки празници, които нямат нищо общо в същината си с християнския календар. Януари, февруари и март са братята Голям и Малък Сечко и сестра им Баба Марта, на тях съответствуват Йорданов ден, Иванов ден и Бабин ден, както трите трифонци и трите горещенка Люта, Чурута и Огнена Марина. Цветен Георгий и Ранополия са брат и сестра, двойки съставят Чумата и Влас, Вида и Лисо. Почти всички познати. И народа светци имат зимен и летен ден.
Често под зеленото световно дърво е представена и трапезата на белобради старци или светци. Светци на трапезата. Една от най-всеобемащните и стъписващи ни думи е космос. Отначало от древногръцки тя е означавала порядък и се е отнасяла към съвсем конкретни неща – воински строй, държавно устройство и дори украсата на жените. В античността към мирозданието е отнесъл Питагор. Тези представи за космоса като порядък и хармония преминали и в ранното средновековие. Вече упоменахме песни, в които си на галунчец, врана, вади от морето безценен камък и на него строи черква с три врати. Но това същевременно е и стар игумен Свети Никола, който гради рай манастир и Света гора. Ясното слънце е огряло цялата земя със Светата гора, в гората се извисява само едно дърво с позлатени клони и позлатени листа, а под дървото – една михобост, нова чернова, която е направил сам си Господ. И тук. Световният порядък се дължи на божественото начало, хармонията е една михобост. И всяка църква е модел на Божието мироздание. И както Господ я гради от мъртви души, тъй и над гробните кама. Не могат да се използват само за градеж на църква. Близки по смисъл до предците покойници са светците. В Родопите свекървата в деня преди сватбата отива на гробовете на покойниците от дома ни. Ги прелива с вино, същото прави и със светците от домашните икони, сякаш ги кани да присъствуват на сватбата. И самата църква сякаш чрез сетенописи и икони се изгражда от светците. Те са нейна. Украса и съратници на порядъка. Светците започват да играят значима роля едва през 9-ти век в Византия, когато се появяват военните светци и нахлуват много фолклорни елементи в житията им. Започва усилен строеж на малки църкви и параклиси, всяка дейност започва да се покровителствува от отделен светец. Това тайно тържество на езическия политеизъм и най-съществен пробив. Тогавашните християнски представи се разглеждат тук като победа на иконоборците, тук като резултат на загубите на империята в Мала Азия. Всъщност тук би трябвало да видим присъствието на огромни варварски маси, които в 9 век след покръстването на България се включват към византийската православна цивилизация. Иконографският тип на Свети Георги се формира по това време, а възприемането на светците като покровители най-добре личи от старобългарския разказ «Чудото с българина». И тъй като всяка църква съдържала в снедвит идеята за космос като порядък и хубост, майсторите на средновековието хвърлили своите творчески сили в украсата на църквите, за да ги направят достойни обиталища на красотата. Началото било сложено у нас от кръглата златна църква и голямата керамична икона на Теодор Стратнат от Преслав. Обикновено на входа са Петър и Павел. Свети Петър е строителят майстор и държи ключа към него. В ниското са конниците светци, конто пазят връз. Като спрадедите и земята. И народният календар е. Една църква звезда-звезда, в която върховният момент на годи. Ната е посветен на Петър и Илия. Майсторите не са изписали ред сцени, които народът знае, Господ и Свети съдят Свети Илия или Свети Петър, обвинени, че са запалили Света гора, Божа майка е седнала да вечеря със слънцето и месеца, а Свети Георги Курбанколи, Света Петка служба служи и Свети пъстър държи свещ, Божа майка несправедливо дели двама братя светци, онеправданият се превръща в елен. Тъй в той е обок, небок, четиримата на англаш Светни Иван, Петър, Никола и Илия си поделят земята и небето. Има сцени, които биха удивили и най-дръското въображение и ако не са ги нарисували и разтълкували, защото са били езически, то все някой ще трябва да посегне към забранените някога плодове на българското зелено дърво на живота. Сам юнак на коня. Чак до 15 век, когато човекът и практически се уверил, че земята е кръгла, Балканите запазили значението си на мост към приказния и примамлив свят на изтока. Но и 15 века преди новата ера, от времето на слънчевата цивилизация на критяните, от времето на лабиринта като тайна на битието, Балканите са играли водеща роля в световната цивилизация. И как го никъде другаде, тук архаичен не значи примитивен. Като аргумент е достатъчен само фрагмент от Архилух от 7 впр. Не и от завист не страдам, и не се удивлявам от делата на боговете, не обичам властта на царете. Всичкото е толкова далече от мене. Тук, на Балканите, е родена думата герой. Нейната люлка е митологията. Без нея ще бъде достатъчно пуста цялата духовна култура на съвременния свят, герои има в литературата, в политиката, преди всичко в живота, това е мярката за живот. Тя все още е съизмерима с старите представи като преход от човека към боговете, от земята към небето. Земята пази следи и спомени за златни векове. Историята. За я значим е златният век на Преслав, когато вреше и кипеше от всяко Божие дарование. Увлечени по архичното в досегашното изложение. Ние като че ли пропуснахме да подчертаем, че митологичните представи на българите и сетнешното им битуване на фолклорно ниво са формирани по модела на заварените балкански митове, които в много случаи имат завършен класически вид.
българските митове вземат активно участие дори в облика на духовната култура на нашето възраждане. От вилата, която плаче за умиращия юнак в ерландинския ръкопис от началото на 18 век, до самодивите, които летят и търсят духа на караждата, има дълъг път. Националното осъзнаване на българите често беше изобразявано от поетите като събуждане от сън. Затова и песента, за която се спори дали е на Добричин Тулов, призовава: «Дойде време, ставайте! От сън се събуждай!» Те. Но кой зове? Защо е сам юнак и защо на кон? С конете превозваха търговски товари и ги ездеха в църквите светците конници. Това беше юнакът герой, конникът добър и храбър, скритият Марко, дочакал своя час. България се представяше като майка България, старица, подобно на мати Сърбия, но не само поради това, а защото българите знаеха за стара Божа майка и стара планина. Разказите на юнаците от поемата на Раковски «Горски пътник» са разказали за преизподията, където пътува дружината момци при посвещаването им в борци за свобода на народа. Най-ядею, без предходници. Едно последователи, като най-близко до народното разбиране и най-изкушен в литературата, Никола Кослев изобрази едни митологичен двубой между хайдут Сидър и черен араб. Естествено, побеждаваше хандук Сидър и победата изглеждаше неизбежна. Дядо Славейков тъжно подръпваше лирата си при изпора на Гергана Белоногата, в ниското, в ниските жанрове, в битовото, един героизъм в сетоицизма, а Христо Ботев от върха зовеше с тръба и изобрази юнака като самотен бог, затова там. На Балкана дойде вълк и долетя сокол. След като запя тази беалада, народът им се отказа да твори песни за Хаджи Димитър и Стефан Караджа, защото Ботев беше свършил работата на всички поети на тази земя. И както при митовете, от неговата поезия извират внушения с необичайна дълбочина, той единствен превърна сълзата на вилата от ерландинския ръкопис в целувка лавров венец на третата самодива. Само преди 20 години Ботев все още беше жив там някъде в Диярбекър. Не само старци и баби, които пееха като народна песен «Жив е той, жив е». Говореха за това. Но и интелигентният българин се сепваше и е може да бъде. А Вее пак пресмяташе годините. Ботев умря на вула истински едва то. Гава, когато времето ни надви и годините от раждането му станаха повече от тези на най-дълголетния жив българин. Сенките на прадедите рядко ни тревожат, защото нямаме родови хроники, а самодивите все още търсеят духа на караджата, мъжът, конто знаеше началото на своята кръв от момчил юнак. В ръкава на боен шинел спълнха последните думи на поета, в дни на жестоки изпитания сродил се със своя народ. След смъртта на Яворов и Славейков, двамата големи в тройката, историята гледаше към него, той се беше родил на стотина крачки от мястото, където беше гръмнала първата пушка в Копривщица в двора на неговите спомени цъфтяха вишни и скулпторът вече беше готов да извая паметника на очакващата го изкърбеща майка. И той трябваше да напише, там родни сенки с родна реч посрещат брата и сина звезда звезда очевидци свидетелствуват, че когато тленните останки на поручик Димчо Дебелянов преминали границата и караулната рота взела за почест, внезапен вятър изпънал три багреника. Тъй и митологическото отвъд, при прадедите, се превръща в свят на натрупаните ценности.